В Смолян, като всеки малък град, няма много възможности, така че нещата, които се случват, са доста ограничени. Хората, освен чисто социално, посещават кафета, играят футбол и нещата се спират до няколко дейности, които не са в този широк спектър, в който е примерно в столицата. Много от младежите тук в града, те бягат на Пловдив, в София. Смисълта да учат, но те всъщност повечето дори прекъсват обучението и просто почват да живеят там. И става все по-пусто. Няма място за реализация и може би оттам идва целият проблем и повечето хора бягат в по-големите градове, а дори и в чужбина. И оттам се получава една дупка. Аз съм родом от Смолян. Като завърших във Варна, имах възможност да пътувам и съответно имах тази привилегия да уча също в Флоренция, в Италия. И това ме накара пък да се върна в града, защото имах база за сравнение. Аз не мечтаях винаги за това да отида някъде, а всъщност отидах, видях и казах, да, в Смолян може да се случи абсолютно същото. Здравейте, добре дошли в нашия нов подкаст при Алдо. Днес разговаряме с нашия гост. Моля, представете се. Здравейте. Как се чувства един 18 годишен младеж, който живее в този град Смолян? Спокойно. Докато бях в Флоренция, аз имах тази възможност да видя различна култура. Всъщност различни култури, понеже Еразмус проектите, които се организират, ти дават допир до много различни хора, които всъщност ме мотивираха. Мотивираха ми, че нещата могат да се случват, че може да бъде красиво навсякъде, ако хората наистина вложат енергия и страст в това, което правят. Всеки голям град има младежки център. За съжаление, Смолян няма младежки център и решихме да направим едно място, където младите хора да се събират, да обменят идеи и да канализират своя потенциал. Младежкият център го поддържаме вече 5-та година и се радвам, тъй като получихме вече една устойчивост, едно самочувствие, че може да съграждаме и да направим така, че едно място да бъде притегателен център. Тук непрекъснато идват млади хора от цяла Европа, които наистина се вдъхновяват и след това искат в техните общности да създават такива младежки пространства. Пресен пример имаме с Румъния, където сега ние сме хората, които ги съветват как да направят младежко пространство близо до Букурещ в едно село. Ти излизаш петък на клуб, събота на клуб, неделя на клуб и се получава едно еднообразие и се зараждат много алкохолици. Но трябва да има някаква алтернатива. Не всеки обича да излиза на клуб и на бар и тем подобно. Да. 4 кафе на седи. Десетето трябва да обърнем 5 карти. Да, и оставате една. Да. Нормалните маршрути.
Другите са в другите цветове, смисъл има жълто, червено. Тук се спомня. Това е аквалагунец. И още в началото, когато самият център започнахме да го градим, аз бях на 16 години ученик. И това беше просто една пуста зала. Нямаше нищо, тавана течеше. Но на нас не допадна като място, на което може да го направим на младежки център, да провеждаме обучения. И като цяло да се развличаме, като младежка общност. И се получи. Поне аз бих казал, тук идват страшно много младежи, провеждат се много обучения. Едно от най-посещаваните места в центъра е нашия фитнес, който ние изградихме преди 1 година. И доста младежи след училище идват, тренират, опитват се да живеят по-здравословно, което това е голям плюс. Също така имаме настолни игри, компютри, където вместо да си губят времето в барове и по кафета, може да направят нещо полезно тук. Да, младежкото пространство като цяло все още не е регулирано с уредба в България. Няма чисто легални законодателни неща, които да казват кое е младежко пространство, кое не, но ние решихме да изградим такова младежко пространство, което всъщност събира страшно много млади хора от всички училища. Всекидневно след приключване на техните часове те са тук, защото тук реално те могат да правят абсолютно всичко, което желаят. От игрането на FIFA до изграждане на умения, свързани с предприемачески дух, свързани с екологична насоченост, абсолютно всичко, което е свързано с тяхната гражданска ангажираност. В момента работим по проект за изграждане на младежки пространства, тъй като ние вече имаме опит в тази сфера и се опитваме да го пренесем и на другите населени места. Заповядайте. Докъде стигнахме с обзавеждането? Развивайки достатъчно самото пространство, ние решихме, че сме готови пък да разшириме самите младежки пространства в региона, тъй като доброволците в нашата организация се оказаха, че живеят в тези малки населени места, където няма такива пространства. Вече с надградените умения, лидерски умения, те отидаха и решиха, че е време да изградят техни собствени пространства, където да се случват неща, които пък да са в полза на тяхната местна общност. И така вече в село Чепинци от броени дни имат едно ново пространство, където се опитваме да го напълним с различни дейности, които са свързани с младия човек и с това как той да оползотворява своето време. Появява се един диалогов прозорец, вход за ученици. Не знам дали защото порастват или виждат добрия пример и те започват също така да мислят по по-различен начин, по по-позитивен. Вече знаят или поне имат опита, представата как може да направят едно нещо и да го завършат. От тази субкултура, която е в България. Все пак ние живеем в планината, на тях им е интересно. Като цяло неформалното образование се отразява добре на хората. Помогнаха ми да израсна по друг начин. Вече повече неща научаваш за по-кратък период и по много по-интересен начин. На нас всички от организацията едни умения и компетенции, които в училище е много трудно да бъдат придобити, тъй като програмата е различна.